В Ботевградското село Врачеш днес ще отбележат празника на бъчвите. Маргарита Стефанова ще ни разкаже повече за произхода на този празник. Добро утро и на теб, Марги! Добро утро! Той е сравнително нов този празник. В пандемията прекъсна малко провеждането му, но ето, че днес отново сме тук. Десетки майстори бъчвари има в село Врачеш. Ние сме тук в работилницата на Васил Кацарски. Вие по много интересен начин представяте вашата професия. Ами аз се определям като бъчвар, кацар и по-скоро строител. Строител на дървени домове за любовния елексир, за виното. Ето това са тези домове, произлезена и от нашия труд и от нашите ръце. Защото във виното е истината, но от кога произхожда тази фамилия Кацарски? Значи тя произхожда още от 850-те години, приблизително казвам, прадядо ми, който имам жив спомен за него, говорим за неговия баща дядо Цветко, който фамилията е била Печинови. Но се се произвеждали качета за прехрана само, бурета не, за сланина, за месо, за туши и така нататък. И дядо Цветко Печинов от качетата кацара-кацара и фамилията става Кацарски. Стотици бурета, стотици качета сте произвели до сега. Какво е важно за дървото, ни кажете? Значи дървото е важно в кой момент се отрязва. Трябва да бъде от периода ноември до март месец, когато няма сокотечение. Вегетацията е спряла на дървесината, за да няма течове през спорите. Значи това е основното, което трябва да се спази, за да имаме гаранция за нашето качество и нашето производство. Какво ще покажете днес на зрителите, защото очакваме хора от цяла България да присъстват на центъра, на площада на селото? Значи както винаги ще присъстват и винаги е имало хора, ще покажа някои от тънкостите на занаята. Значи огъването на бъчвите, по кой начин стават тези неща. Тези неща стават, ето това е събраното буренце, запалва се огъня тук вътре в него, разпарява се с вода да омекнат дъгите, да не се щупват и тук постепенно е с тази система става огъването. Като това е тънкост, която не трябва да е много прегрято бурето, не трябва да е и студено. С лакият, ако го добрем така и не можем да си държим лакията, значи е добре и е готово за огъване. Потомствен кацар обаче има ли кой да наследи този майсторлък? Значи при мене го има. Сина ми ме е надминал. Имам двама внука, които тук щъкат също, участват и може би това няма да им бъде на тех основната прехрана, но като хоби да го имат и да го знаят и да го научат да се продължи занаята. Да продължи занаята, да пребъде в село Врачеш. Заповядайте на Бъчвест 2022 година. Започва след малко. Ами Марги, благодаря ти, че открехна малко от тайните на правенето на бъчви.